Какво става, хора? Аз съм Цек Тежди и добре дошли обратно в нашия канал. Днес, както виждате, ще си играем кариерата с нашите българи. Миналият епизод най-накрая ни даде юноша, който струва над 500 000, а той струва цял 1 600 000. И даже в момента е готов и само чака да му цъкнеме позишена, да видим дали ще дигне поне едно рейтинг. Мисля, че ще трябва да дигне, понеже си е типичен кам. Бате, той дигнаш. Той стана 68, ти лут ли си? Ти лут ли си? Цели 5 рейтинг дигна току-що. Браво, на Гаврил Драгоев. Как му измислят толкова тъпо име, не знам. Така, в момента пише, че няма да си дига толкова бързо рейтинга, но това не е вярно, защото в момента му е слаба просто формата. Така че, това току-що, то пич, просто... В момента имам 3 макама. Смисъл, аз със сигурност трябва да пускам Драгоев, защото трябва да го развиваме. Въпросът е Чандъров и Кръстев какво да ги правиме. Най-вероятно ще си ги пускам като крилали, не знам как, ще ги редувам, за да мога да играят всички. Защото те като са камове могат да играят крила в тази схема без проблем, така че най-вероятно това ще се случи. Затова, хора, днес имаме да почваме първенството и това е Лига 1, вече сме в Лига 2, както знаете, успяхме да спечелиме титлата миналия епизод, за който ви благодаря. Събрахме 2000 гледания на миналия епизод, надявам се, че така ще продължаваме, така че харесвайте тази кариера, понеже се старая и мисля, че се получава доста интересно. Отдавна не ми се е снимало само на една кариера, знаете, че имаме кариера с Майонайтед, обаче на мен ми се снима просто само с тази. И отделно, какво става тук, бе? А да, между другото имахме оферта за Стаси Иванов от Чалке. 3 милиона и 500 от Чалке. Но реших да не решиха, просто знаете, че няма да ги продаваме. Така че исках това да ви го покажа. Затова надявам се, че ви харесва кариерата и се надявам, че ще продължавате да я гледате. Така че, направо аз ви казвам да отиваме към матчът ни. Саше, виме из кое, с Лутън ли беше? Да, с Лутън Таун, да видим, домакини сме. Така че да видим какво ще направим. Първи матч за този сезон. И първи матч в Лига 1. Да видим какво ще направим срещу Лутън Таун. Отборите тук са със сигурност по-силни, колкото в Лига 2. Това няма какво да го коментираме. Така че да видим, ще успеем ли да ги биеме или поне Хикс. Подава към бошката Краев, пасте към Каспер. Ще има ли хубаво центриране тук на Каспер към Марто Минчев. Удар на Минчев с глава. Спасяване на вратара, то не беше кой знае какво. Да видим от корена, ще успеем ли да направим нещо по-сериозно. Центрирането беше лошо. Дай му бошката Краев. Подаване към Иванов. Дай му тук на Марто Минчев. Марто Минчев, да видим! Марти! Марто Минчев 1 на 0, 40-та минута. Първи гол в Лига 1 за него и изобщо за нашия отбор. Браво! Браво на Марто Минчев. Искам всеки път, когато топката е в него, просто да я бия, защото това е единственото нещо, което мога да правя с него. Той ми е изключително тромав, а статовете не са му такива. Аз това не мога да го разбера. Същата работа и с бошката Краев. Защо са толкова тромави, не знам. Марто Минчев. Само че аз няма просто накладам топката. Да видим. Драгов. Драгов. Подава към Марто Минчев. Удар на Марто Минчев. Греда. За малко нашия юноша още с първите си докосвания да направи асистенция, само че не можахме. Да вкараме за пореден път. Да видим. Отново е той. Драгов. Драгов. Тук не успях да я бия, но топката още е в нас някакси. Не знам как, но е в нас. Стас Иванов. Стас каре, бе, бате. Марто Минчев. Моли да вкараме, бе, човек. За Лутън Таун. Ще успеем ли да се защитиме, въпроса. За момента не го правиме. Удар. Браво. Чайте, че тук умрех. Браво на Митов. Страхотно спасяване. И ни задържа в матча. Просто трябва да го вземе този матч, няма как. Тук някакво странно центриране, за пореден път човек, някакви странни разигравания ни правят и леле. Добре, заклеям се, мисли, че тая е вътре. Тия ни напанаха Лутън, немаха нито едно положение 60 минути, но в момента с 3 поредни положения. Вадиме късмет просто, моля те, не. Не, браво бе, Велков успя да отнеме тук топката. Да видим сега Марти Минчев, тръгва напред, аз просто нямам какво да я правя тази топка. Така че. Да видиме. Пас Саше към Марто Минчев. Моля те, мини. Мини. Марти, айде. Марто Минчев. Удар тук отдалече. Нема как. О! Добре. Фифата ни помогне. Тук Марто Минчев със втори гол в матча. И матча приключва в 82-та минута. Точно преди да направя смените. В смисъл, нема какво да коментираме. Фифата ни пусна тук. Но за малко, ако не беше Митов, тоя матч приключваше. В смисъл, тоя вратар не мога така да му вкарат. Браво на Марти Минчев. Добре, приятели, 2 на 0, успяхме да биеме Лутън Таун. Последните 8 минути ги пуснах на симулейшън.
и успяхме да задържим резултата. 2 на 0, първа победа за нашия отбор в Лига 1. И мисля, че се представихме доста добре, да ви кажа честно, но определено, ако не беше Митов, матча нямаше да свърши така изобщо. Да видим сега, тук имаме... Между другото, трябва да махам футболисти тук, защото просто няма смисъл от тях. Аз няма да ги развивам. Така, то пич не ни трябва. Знам, че е на 15, но не ни трябва. Също важи и за то 48 рейтинг, бате, как да стане? Аз като цяло всичките ще ги махна, те не ми трябват. Само имаше едно вратарче, то горния ще го остава. Другите изобщо не ми трябват. О, Страхиле, моля те. Браво на Страхил Попов, успял отнеме топката, но я губи по изключително тъп начин. И не мога да разбира защо подявалите тази FIFA ми го причинява всеки път. Смисъл, има трима свободни и той ще я даде на техния футболист. Нали, моля ли да върнете, когато се случи това? Да, ето. Гледайте са, тримата са свободни, гледай къде я дава. Няма значение. Повеждат ни в 5-та минута за пореден път от наша тъпа грешка. Ков тука да отнеме топката, Каспер сега с нея. Или Джаспер, семи едно. Да видиме пасте към Чандъров, Чандърка, моля те. Чандъров, ето го! Един на един изравняваме Асен Чандъров, добре. Браво на Чандърката, сравнение с Бошката Краев, определено вкарва. Да видим дали ще продължава за напред. Браво на Чандъров. Хубав пас тук на кой беше това, на Иванов. Обаче гледайте как му оставиха. И хубавото е, че с едно я вкарах. Определено очаквах да не оцелиме вратата. Зад. Аз съм и цъкнал изобщо да не атакуват. Те са всека атака напред, еват. Браво на Петров. Обаче гледайте как всеки път има едно второ такова. Ето го. Леле, леле. Бате, как? Не. Не! Не беше време. Не мога, не мога. Вижте как всеки път. Всеки път ни навлизат навътре след рикошет. Вижте, че Петров я взе и пак останава в тоя Луис Хамилтън топката. Формула 1. Гледайте. Е, го пак тоя Хамилтън, но топа няма да покажа. Тук успяхме защитим, ама втория път вече нямаше какво да направя. Не знам. Много път. Еднакви голова ни вкарват. Смисъл, всеки път навлизат навътре и подават и ми я вкарват. Това е абсолютно всеки път. Може да си върнете от предишни епизоди. Всеки гол ни вкарва така. Ай, Каспер. Ще тичам с Каспер, какво да правя? И ще влизам навътре, ама той е един. Да видим сега. Чандъров. Подаване към Марти! Бате, как ще изпуснеш тая, бе, Мартове! Ето, виждате ли за какво ви говоря? Марто Минчев, къде е почти 90... Аха, 90. Почти 80 рейтинг. Не мога да ги вкарва тия. Смисъл, той не може да оцели това. Всеки път цели вратара. Знаете ли какво правим с смените, защото няма да стане. Просто няма как да стане. Бошката Краев ще влезне. Драгов също ще влезе на място на Каспер. И също така ще влезне Ковачев на място на Иванов. Това са ни смените. Искам да вкарам и Филип, но просто няма как, понеже е малко рейтинг и няма никакъв удар, което няма нищо общо с истинския живот, защото това не е така. Сега ще му даде ли? Добре, не му даде. Стас Иванов с перфектен пробив. Каспер сега е с топката, да видим Каспер. Няма да центрирам, защото знам какво ще стане, ако центрирам. Няма нищо да се случи. Стаси, да видим Стаси! Добре, бе, те ако го бият този удар, ще влезне. Но спя Стаси да вкара, сега ще излезне. Просто няма шанс. 70-та минута, да видим нещо от корена, ако измислиме. Удар с глава! Покрай вратата. Давам. Въпросът е, че той не е от бързите футболисти, трябва да я върна. Марто Минчев. Марти. Подава на Драгов. Аз гледайте, няма какво да я правя, ще я бъркам. Марто Минчев. Моля те, Марти. Аре бе, човек! Бате, Марто! Е, няма да стане. Видехте и преди малко също положение с Марто. В наказателното поле съм и не мога да вкарам с него. Не мога! Бате, 80 рейтинг си в Лига 2. Тук най-високите играчи са макс 70 рейтинг. Аз не мога повервам. Няма. Какво да направя? Какво да направя, мамка му? Марто Минчев пак има положение, не мога да ги вкарам. В смисъл, вие ще ги видите, аз ще ви ги покажа. Не, добър матч стана, пичовете не са лоши от тия от Блекпул. Те беха на първо място, ама... Много тъпо, брат. Не мога си вкарам положенията и просто си ни думкат. Поне имаме Monthly Scout Report. Моля те, дай ми още някой добър. Да видим първият 100 000 Кирил Янев не ни интересува. И Ларион Стоянов също. Гаврил Михайлов е слаб. Тук 150 000 слабо. 90 каза Сашо Иванов. Това е несериозно, бата. Какви си тия, бе, човек? И Филип Марков. Ими ето, виждате ли? Е, такива ни бяха абсолютно всичките... Такова. Абсолютно всичките ни бяха такива. Сега, трябва да си направя резервен отбор. И сега ще го цъкна. То всъщност вече е направен ден. Но все пак да го подобриме. И да видим за какво стана въпрос. Филип, нека играе тук. Така ще изглежда нашия резервен отбор. Симулетваме го този матч, със сигурност няма да биеме, но все пак да видим какво ще направим за FL Cup.
5 на 4 падаме на дуспи. Добре. Пак поне на дуспи няма значение. Така че продължаваме напред към следващия ни матч. Сега ще погледнем и с кой е той. Абе, направо ще видите с кой е той. Имаме оферта за нашия момче, за нашото момче Гаврил Драгов от отборът на Норич, между другото, които са в чемпионшип и това по принцип за него ще е добре, но няма как да го дам. Така че той си играе срещу, за нас. Следващият ни матч срещу Питър Боролиса, не знам как се произнася. Така че да видим какво ще направим срещу тях. Да видим Марто Минчев. Навлиза навътре. Марто Минчев, моля те в далечния. Марто Минчев, града! Бате, сепил съм всичките гради с Марто, заклеям се. Да видим пак. Ах, не. Не знаех, че бошката ще я вземе. Бате, всички гради сцепих с него. На всеки един стадион. Ти обаче знам, че ако не го направя, ще ни я вкара тази. Затова заставам на голнията и се надявам, че няма да прехвърли стената. Леле. Бате, къв късмет извадихме, не ми се коментира. Сега, ако може и да не ни вкарат, моля те, ето го 1-0. Ау, засада, ес. Хора, вижте, по един и същи начин, смисъл, те дават някакви нереалните пасове, които минават между всички и той ми излиза сам срещу вратара всеки път. Бошката Краев сега, тръгни бе, Марти, тръгни бе, човек. Хме да отнеме тук топката с Петров. Да видиме сега Бошката Краев, дай му, моля те. Мале, идеална е. Марти Минчев, да видиме, Марти. Моля те, Марти. Бак, то как я извади, бе, човек? Защо не бутах още? Аз съм е бати олигофрена. А то как я извади? Близко ли беше до него? Бате, тя беше в него, ама пак. А, моля те от центрирането. Аре, бе, некой нема ли да вкара, бе, човек, от това центриране, бе? Той какво центриране е? Бошката Краев, пак за пореден път ни я баба майката. Дай му, ето го. Стаси. А, не, това не е Стаси. Как не влезна тази, бе? Бате, баш Стаси беше. Стига, бе, човек, Стаска вкара я, бе. Не, хора, правя си смените 53-та минута. Така. Сашо Ковачев влиза на място на Каспер, защото Каспер е отвратителен последните няколко мача. Драгоев, т.е. Драгов, влиза на място на Бошката Краев. И Мирчев, даже аз не знам как да го направя. По принцип искам да пускам Чандъров, обаче няма как. Просто няма къде да го вкарам. Не мога да го пускам него. Може би трябва да го направя СИЕМ, няма как да стане иначе. Ако го пусна минус 14, заеми, много става. Нема, ще си играеме така. Добре, продължаваме матча. Аре, Марто. Аре, бе, Марто. Добре, бе, моли си ме на играчите, бе. Не мога, ето, 1-0. Леле, ето го. Саш му даде долу, ето го. Не, бе, човек. Добре, какво да направя? Какво да направя, бе? Мама му стара, бе, бате. Гей, колко положение изпуснах, бе. На това и на тия има първото. Първото положение. Първи удар към вратата. Брат, стига, бе. Ми, няма, аз не мога да смена играчите. Какво да направя? Аз мисля, аз няма и кой да вкарам. Ще вкарам Влади Николов, ама той няма нищо да направи. Аз не мога да насъздам. Едно, не, аз си ги създавам, какво говоря, аз просто не мога да ги вкарам. Това е съвсем различно нещо. Той успя да я подаде към Стаси, да видим сега Стаси. На задна града е сам. Идеална! Ето го! Саше, стига, бе, бате! Бате, не мога. Какво да направя? Плъз да не кажете, че нямам положение, си измислям. Смисъл, аз имам по 4-5 абсолютно чисти положения всеки матч и не мога да вкарам. Нема Сашо Ковачев, той е 66 рейтинг. Той има 30 финишинг. Как да я завърши тази? Това е. 1-0 паднахме и от Питър Боролиса. Не знам какви са, Питър Бърклиса. 1-0, заслужена победа, не е със сигурност, защото за пореден път не мога да си вкарам положението. В смисъл, дали ще е с Влади Николов, дали ще е Сашо Ковачев или с Марто Минчев, аз просто не мога. Най-вероятно, сигурно всичко е заради мен, не защото футболистите са чак толкова слаби. Но, какво да направим? И миналия сезон почнахме по същия начин, даже не знам дали имахме победа първите 5 мача. Чайте, че обърках. Но успяхме да спечелим титлата накрая, така че продължаваме напред и сега имаме да си симулетнем трите матча, които знаете как я играем тази кариера. 3 милиона оферта за Бошката Краев от Волсбург, от Вердер Бремен, но ние няма да го продаваме. Така, вие сте доволни двамата, обаче аз не съм доволен. 3 точки имаме, извинявам се, от 3 матча. Знаете, че това първенство е изключително дълго, така че няма никакъв проблем. Оферта за Кристиан Димитров от Тигрес няма как да стане. Не се продава. Така. Сега. Те са изморени, обаче аз няма как. Матч срещу Портсмут. Знаете колко са силни Портсмут по принцип. Така че, да видим какво ще направим срещу тях. Въпросът е, че футболистите ни са изморени. То повечето в защитата, но няма какво да правим. Играеме го така.
Да видим какво ще направим срещу оборът на Портсмунд. Jump to result, да видим. 3 на 2! Стефан Велков е донесъл победата в 88-та минута. Нали Стефан Велков, аз да не му бъркам името. Каспер и Марто Минчев също са вкарали. Браво на момчетата. 3 на 2 срещу отборът на Портсмунд. Добре хора, това е състава, с който излизаме този матч. Не е оптимален, но просто няма как. Излизаме срещу Крил Александра, да видим какво ще направим срещу тях. Директно го симулейтваме. Те са четвърти в момента, да видим. 4 на 1. Иванов, Марто Минчев с 2 гола. Даже Марто Минчев и жълт картон е получил. И Сашо Ковачев също е вкарал в първата минута. Добре, ще се окаже, че аз се ослабя в тази ситуация. Между другото, отборът ни е изключително добър като рейтинг за тая лига. Затова по принцип трябва да ги мачкаме. Ето че на симулейшъна става, просто аз съм слабичък. Така че, да видим какво става тука. Попов ми излиза, че си е стигнал оптималната форма, 72 рейтинги. От тук нататък се надявам, че няма да почне да му пада рейтинга, поне още един сезон. Сашо Ковачев ни е ясен, на него рейтинга си му се дига, аз няма да му отварям изобщо. Така че, продължаваме последен матч, да видим с кой ще бъде той. Срещу, тия даже не знам как се казва, така че отиваме към тях. Добре хора, преди матчът ни, с следващият ни матч, отново Селтик искат наш централен защитник, ние няма да го дадем. Нали мисля, че Селтик искаха наш централен защитник, ако не се лъжа миналия матч, баш така беше май. Сега, да си направим пресконференцията, да ги дигнеме колкото се може, да ги буснеме, да са щастливи, за да мога да им се дига рейтинга и да играят още по-добре. Хора, не знам кога ще успеем да вземем последните 4-5 футболисти българи, които ги има в... това в кариерата. Знаете кои са тях, показах ви ги 200 пъти. Сега ще погледна пак, но доколкото знам, най-вероятно в чемпионшип ще успеем да ги вземем чак, защото има ниска лигата и просто в Лига 2 не искат да играят. Ще пробвам, ето виждате, нали, няма да ги натискам един по един, нали, да се пробвам, виждате, че няма да стане. Така че ще се пробваме на полусезона пак, ако не стане, ясно е, че ще трябва в... Като влезем в чемпионшип да се опитаме пак и мисля, че тогава най-вероятно ще успеем да ги вземем. Така, Сашо Ковачев е дигнал едно рейтинг, също важи и за Каспер, и Кристиан Димитров, и останалите са със същия рейтинг за момента, но и също и за Влади Николов, и надявам се, че за напред ще успява да дигаме рейтинг. Играеме срещу Транмир Роувърс. Да видим, ще успеем ли да вземем този матч, моля ти ей. 2 на 0, Илия Груев, и кой ще е вкарал? И Марто Минчев. Марто Минчев бележи всеки матч. Между другото, рекорда на тая лига за голмайстор, за най-много голове вкарани в нея, е 55. Така, ако продължаваме с Марто Минчев, той има 6 гола за 6 матча. Не, няма да успеем. Трябва да вкараме доста повече голове с него. Но, ме разбрахте. Ще се опитаме да го направим това нещо. За момента сме на трето място. Уиган са пред нас и Блекпул. Влизат първите 2 или 3 отбора директно, ако не се лъжа. Сега ще погледнем. Мисля, че първите... Първите два отбора влизат директно, така че се целиме за първите два, за първите две места и след това следващите 4 до 6-то място, от 3-то до 6-то се борят за плейофите. Така че хора, надявам се, че кариерата ви харесва, на мен изключително много ми харесва, така че дайте лайк, също може да се абонирате от мен. Чао, чао!